Мои гости. И ние благодарим. Благодарим. И понеже не всичко е пари, приятели, сега към дивата природа. Тази събота ще отбележим Световния ден на мигриращите птици. По този повод от Българското дружество за защита на птиците са организирали интересни беседи в столичния зоопарк. Фокусът ще е върху два емблематични вида мигриращи птици – египетския лешояд и ловния сокол. В аванс. Сега ще разберем някои подробности за птиците и дали наистина кукумявките предвещават лошите събития. Вижте. В събота отбелязваме Световния ден на мигриращите птици. По този повод в столичния зоопарк сте организирали интересни събития. Какви са те и какво всъщност е важно да знаем за птиците? Заповядайте в събота. Цял ден сме там. Ще имаме щанд на Българско дружество за защита на птиците и лекция, като на фокус са две птици, с които работим, които са мигриращи. Египетския лешояд и ловния сокол. Египетския лешояд е единственият мигриращ лешояд, който се среща у нас, световно застрашен вид. Ще ви разкажем повече за него и за работата ни, тъй като заедно с зоопарка осъществяваме и други зоопаркове, не само Софийския и други европейски зоопаркове. Осъществяваме програма за подсилване на популацията в източни Родопи. За всичко това ще можете да разберете в събота от нас. Какво е важното да знаем за птиците и, например, ето за този египетски лешояд? Важен ли е всъщност той за природата? Египетския лешояд е несъмнено много важен вид за природата. Той е един от така наречените чистачи. Грижи се заради храната, с която той се поддържа, се грижи за почистването на природата от мърша. Също така в цялата хранителна верига той е важно звено. Неговата храна, всъщност намаляването на хранителната му база е довело до намаляване на самата численост на вида. Затова е важно да знаем повече за опасностите, които го грозят, за начините, по които той се опазва, за проектите, по които работиме с нашите партньори в България и извън България за опазването на лешояда по целия му миграционен път. Същото може да се каже и за ловния сокол, който е вид почти изчезнал като гнездяж в България. В момента са регистрирани едва две гнездящи двойки. От миналата година работим по нов проект, който е свързан с опазването му. И той обхваща опазването, мерките за опазване не само на вида, но и на неговата хранителна база. Например, една от причините за почти за изчезването му в България е липсата на достатъчно храна. Това са основно дребни бозайници от типа на лалугерите и един друг много застрашен вид, който се среща само в България и в Южна Румъния. Това е черноградия хомяк. Защо е важно да знаем толкова много за птиците? Какво ни помага на всички нас в ежедневието това? Първо, човек е хубаво да познава света около себе си, тъй като ние смятаме, че ставаме все по-интелигентни, но реално знанието, губим все повече знанието за природата и за връзките в нея. Важно е да знаем повече за птиците, не само за хищните, но и за всички птици, защото те са част от нещо много по-голямо. В екосистемите връзките са изключително деликатни, изключително сложни и колкото повече знаем за тях, толкова повече разбираме и за себе си, като човечество, като опазване дори на нашия вид. Извън темата за тези птици, които вие споменахте сега, кукумявките като закукумякват нощно време, опасни ли са? Означава ли, че ще ни се случи нещо лошо или не? Не. Трябва да успокоим всички. Кукумявките носят щастие, птиците като цяло носят щастие. Да, има такива легенди и така стари вярвания, но има и легенди и вярвания, че те носят добро и носят щастие, така че всеки сам си преценява към кое вярване да се съсредоточи. Аз ви препоръчвам към доброто и щастието. Има също и научни вече изследвания, които свързват личното щастие и добруването на хората с излитите след природата, с наблюденията на птици, с зареждането, което носи наблюдението на природата като цяло върху човешкото здраве. Тази събота в Столичния зоопарк през целия ден ли могат да дойдат и малки и големи ли ще могат да се запознаят с тази информация, която вие предоставяте? Да, каним всички малки и големи да заповядат. От 10 до 3 часа ще се бъдем в Столичния зоопарк. Едната лекция започва от 12 часа. Тя е посветена на египетския лешояд. Лекцията, посветена на ловния сокол, започва в 2 часа.